Здравейте! Аз съм Михаела, а това са моите дъщери Майя и Габи. И днешното видео е малко по-различно от другите, защото сме решили да прекараме време заедно за Коледа. Намираме се в Хасково и сега ще ви покажа къде отиваме. И аз идвам за първи път. Ето сега ще попитаме. Ама то на сесии ли е? Да. Еми за наше съжаление ще отвори в понеделник. Супер. Да. Открива се в понеделник. И защо дойдох бе тяхната? Да, защо ли? Еми защото не пише, че... пише, че е открита. Ние проверихме с нощи. Още казаха, че е тънък леда. А колко трябва да стане леда? 15 сантиметра. Няма да стане 15, ще тук ги стане. И така, ние дойдохме за ледена парзалка, обаче се оказа, че ледът е по-тънък от 15 сантиметра. И ще отвори в понеделник. Така че или ще дойдем в понеделник, или няма, до година. Да, много имахме мерак. Добре, сега ще измислим какво друго да правим. Чакай! Все едно ни е нямало цял ден. Но всъщност само 10 минути. Добре, добре. И аз се радвам. Радост голяма. Иначе е супер за снимки. Виж колко хубаво синьо небе. Ето там сега отиваме. Точно право напред е коледния базар. Ами не работи парзалката и ние дойдохме на центъра на Хасково. Разхождаме се, малко шопинг и сега вървим към коледния базар и после ще направим едно кино. Кой ще му шахме да гледаме? Ако таракът в чизми ще гледаме. И това е. Ето това е центъра, централният площад на Хасково. С кой паметник е това? Пише ли Габи нещо? Отзаде народното читалище. Отзаде народното читалище, да, но това е сигурно паметника на освободителите, според мен. Или на незнайният войн. Така както е направен. Аз обичам Хасково. Аз обичам Хасково. Искате ли тук да се снимам? Не. Ама е там трябва да е базара. Ето го. Къде отиваш, Майя? А, ето вижте. О, да. Нали? Може да взимаш идея. Боже, боже, какви мънички.
Я, покажете ги. Покажете ги, Майя и Габи. Майя, ти свалиш ли сурвака? Не, и тая, тая. Това е вълнено със сигурно набиване или го правите? Да, вярно е. И то е много. Добър ден! И така, в киносалона сме на Хасково. Казва се... Как се казваше киното? Парадизо. Казва се Парадизо. Дък. Да. Казвам сигурно, че се... Снимаш ли вече? Как съм? Добре ли изглеждам? Много. Вау, цялото небе. Розово. Какъв цвят бихте определили, че е това? Певешко розово. О, много е яко. Я покажи и мен. Пис хора. И връщаме се от Хасково. Вижте какъв залез само ни съпътства в нашия път към дома. Отиваме на гости на моята майка Вили, мама Вили, баба Вили за моите деца. Там се събираме семейството тази вечер. Тя трябва да е подготвила любимият на Майя фасул, нали, мамо? И моите пък любими сърми. Баба Вили прави най-хубавите сърми. Може би питка е изпекла и какво още, мислите вие? Тиква? Тиквеник? Да. Нещо с тиква, вероятно. Така че пътуваме към баба Вили за пътни вечер. И ето я нашата трапеза.
Два пъти, три пъти.